Катюша – ракетната система, която Сталин скри от собствената си армия 10 юли 1941 година, 15 часа, железопътна гара Орша, Беларуска СССР. Капитан Иван Флеров от първа експериментална батерия за ракетна артилерия стоеше до 7-те камиона ЗИС-6, всеки натоварен със странна конструкция от метални направляващи, монтирани на откритата платформа. Около него 78 артилеристи чакаха заповедта за стрелба по немските части, концентрирани на железопътната гара в Орша. Никой от тях, дори самият Флеров, не разбираше напълно какво оръжие са получили преди 3 дни с подпечатани инструкции и заповед от Москва. Под страх от разстрел, нито една установка не трябва да попадне непокътната в германски ръце. Заповедта беше ясна и зловеща. Ако има риск от превземане, батерията трябваше да унищожи всичките си установки с подривни заряди, да изгори всички документи, да застреля всеки боец, който откаже да се оттегли, и да не остави нищо, което германците биха могли да изследват. Секретността беше по-важна от живота на екипажа, по-важна от тактическата ситуация, по-важна от всичко друго. В 15:15 часа Флеров даде заповед за залп. 7-те БМ-13, всяка носеща 16 132 мм ракети РС-132, изстреляха едновременно 112 ракети за 14 секунди. Звукът беше като разкъсване на небето, вой на стартиращи ракети, който нямаше нищо общо с конвенционалната артилерия. Германските войници на гарата видяха огнени следи, пресичащи небето. След това целият район изчезна в стена от експлозии и пожари. За 10 минути железопътната гара в Орша престана да съществува като функциониращ военен обект. Складове с муниции експлодираха. Цистерни с гориво се запалиха. Вагони с военна техника се превърнаха в изкривена стомана. Паркирани камиони горяха. Стотици германски войници лежаха мъртви или ранени сред развалините. Първата боева употреба на Катюша, както съветските войници скоро щяха да кръщават системата, беше тактически успех, който породи стратегическа параноя. Секретността около оръжието беше толкова екстремна, че съветската армия почти саботира собствената си най-ефективна артилерийска иновация. Страхът на Сталин, че технологията ще бъде открадната, превърна революционното оръжие в подпечатано табу, което командирите използваха с оковани ръце, докато германците систематично избиваха милиони съветски войници с конвенционални оръжия. Историята на Катюша е история за това как параноята може да победи инженерството, как свръхсекретността може да саботира военната ефективност и как дори най-доброто оръжие става безполезно, когато политическата доктрина забранява неговата правилна употреба. Това е история за симетрични провали в разузнаването, съветската параноя срещу германската бързина на адаптация, която илюстрира как културните характеристики на военните организации определят използването на технологиите толкова силно, колкото и самите технически параметри. Произход на паралелната правилност. Ракетната наука като забранена територия. Разработването на съветската ракетна артилерия започна не като военен проект, а като страничен продукт от изследванията в космически технологии, област, която Сталин смяташе за безполезна фантазия до момента, в който осъзна военния и потенциал. На 15 май 1929 г. в Ленинград група ентусиасти, включително младия инженер Валентин Глушко, основаха газодинамическата лаборатория ГДЛ, първата съветска изследователска институция, посветена на ракетното гориво и пропелантите. Тези хора не мислеха за оръжия, те мислеха за космоса, за Циолковски, за бъдещето, в което ракетите щяха да носят хора до звездите. Финансирането беше микроскопично. Лабораторията работеше в избено помещение с импровизирана вентилация и тестови стендове, построени от рециклирани материали. Същевременно в Москва друга група за изучаване на реактивното движение, ГИРД, работеше върху течно-горивни ракетни двигатели под ръководството на Сергей Корольов, човекът, който щеше да стане бащата на съветската космическа програма, въпреки че през 1938 година щеше да прекара година в лагерите на Колима по обвинения за вредителство и троцкистка дейност. Двете групи работеха независимо. Споделяха минимална информация, страдаха от хронично недофинансиране, но постигнаха забележителни резултати.
До 1933 година Гирд успешно изстреля първата съветска ракета с течно гориво Гирд-09, която достигна височина от 400 метра и остана във въздуха 8 на 10 секунди. За космически стандарти това беше нищожен резултат. За военни стандарти обаче това демонстрираше, че ракетна пропелация е възможна. През 1933 година Червената армия, наблюдаваща тези експерименти с растящ интерес, обедини ГДЛ и ГИРД в реактивен научно-изследователски институт РНИ, давайки им военен бюджет, военна цел и военни приоритети. Мечтата за космоса трябваше да изчака. Армията искаше оръжия, ракети, които да се изстрелват от земята, да летят по балистична траектория, да носят бойни глави и да експлодират над вражески позиции. Проблемът с ракетната артилерия като концепция беше, че конвенционалната артилерия работеше перфектно. Защо да инвестираш в експериментално оръжие, когато имаш милиони оръдия, милиарди снаряди и столетия установена доктрина? Артилеристите в Червената армия гледаха на ракетчиците като на шарлатани, хора, които караха оръжия, които не можеха да попаднат в целта, не можеха да се прицелват точно, изисквах сложна химия и бяха ужасяващо опасни за собствените им оператори. Тази скептичност не беше напълно неоснователна. Ранните съветски ракети бяха кошмар за използване. РС-82, авиационна ракета, предназначена за изстрелване от изтребители, имаше разсейване толкова широко, че пилотите се шегуваха, че е по-вероятно да улучиш приятелския самолет до теб, отколкото врага пред теб. Наземните версии бяха още по-лоши. Точността беше ужасна. Оперативната безопасност беше под всякаква критика. Ракетните двигатели експлодираха случайно, химикалите изтичаха и труеха екипажите. Но имаше едно критично предимство, което ракетите притежаваха пред конвенционалната артилерия – количество експлозиви, доставени за единица време. Конвенционална артилерийска батарея с 8 оръдия може да изстреля 40 и 8 снаряда за минута при максимален темп на стрелба. Темп, който не може да се поддържа дълго поради нагряването на цевите и умората на екипажа. Ракетна установка може да изстреля 16 ракети за 15 секунди, доставяйки тон експлозиви за време, в което конвенционалната артилерия би изстреляла 10 снаряда. Въпросът никога не беше за точност. Въпросът беше за концентрация на огън, способността да се насити даден район с толкова експлозии за толкова кратко време, че всичко живо в тази зона бива унищожено, независимо от укрепления, окопи или брониране. Ракетите не попадаха в конкретна точка. Те заливаха квадратен километър с стомана и огън. През 1938 година, докато Корольов гниеше в сибирски лагер и докато големият терор избиваше цяла генерация съветски инженери и военни командири, артилерийското управление на Червената армия одобри разработката на полева ракетна установка. Спецификациите бяха прости: камион, направляващи релси, ракети, капацитет да се изстрелват всичките ракети в един залп, мобилност, за да се избегне контрабатарийният огън. Проектът беше поверен на конструкторско бюро, ръководено от Георги Лангемак, талантлив инженер, който имаше нещастието да работи в СССР по време, когато талантът беше повод за подозрение. Лангемак разработи РС-132 ракета, 132 мм снаряд с гориво от смес на нитроглицерин и балистичен барут, боева глава от 22 кг експлозиви, обхват от 8 км. Направляващите бяха монтирани на камион ЗИС-6, 6-колесен съветски товарен автомобил с отворена платформа. Системата беше готова за първоначални тестове през 1939 година. Лангемак обаче никога не видя резултатите. На 11 януари 1938 година той беше арестуван от НКВД по обвинения за участие в контрареволюционна троцкистка организация и вредителство в артилерийската промишленост. На 11 януари 1938 година, точно една година по-късно според официалните документи, въпреки че действителната дата на екзекуцията беше вероятно няколко месеца по-рано, Лангемак беше разстрелян. Неговите технически документи бяха конфискувани. Името му беше заличено от всички проекти. Другите членове на екипа получиха ясно съобщение: довършете оръжието, мълчете за създателя му, не задавайте въпроси. Работата продължи под нов мениджмънт.
През юни 1939 година първите тестове на пълноразмерната система показаха обещаващи резултати. Установката, която все още нямаше официално име, изстреля 16 ракети за 14 секунди. Експлозиите покриха площ от приблизително 200 метра на 200 метра. Всичко в тази зона – дървета, сгради, изкопани окопи – беше или унищожено напълно, или толкова повредено, че беше непригодно за употреба. Артилерийското управление одобри производството. Първата серийна батерея – 7 установки, всяка с 16 направляващи, общо 112 ракети за залп, беше готова през февруари 1941 година. След това дойде заповедта, която щеше да дефинира цялата оперативна история на Катюша до края на 1940 година. Абсолютна секретност при заплаха от смърт. Сталинската параноя, когато секретността побеждава тактиката. На 21 юни 1941 година, часове преди началото на операция Барбароса, Съветският съюз имаше точно 5 батареи БМ-13 ракетни установки, общо 36 машини. Това беше всичко. 5 батареи срещу 3 милиона германски войници, 3000 танка, 2000 самолета и най-ефективната военна машина, която светът беше виждал от времето на Наполеон. Установките бяха толкова секретни, че дори командирите на армиите, където щяха да бъдат развърнати, не знаеха за тяхното съществуване. Техническата документация беше класифицирана особена важност. Класификация, резервирана за ядрени тайни десетилетия по-късно. Офицерите, които щяха да командват батериите, получиха подпечатани пликове с инструкции, които не можеха да отворят до получаване на експлицитна заповед от Москва. Правилата за използване бяха абсурдни до степен на саморазрушителност. Правило 1. Установките могат да се използват само с директна писмена заповед от командващия фронта или по-висш офицер. Командирите на дивизии и полкове нямаха право да нареждат стрелба, дори ако тактическата ситуация го изисква критично. Правило 2. След всяка стрелба батерията трябва немедлено да се оттегли на минимум 15 км от позицията на стрелба. Никакви изключения. Даже ако това означава изоставяне на критични позиции или прекъсване на подкрепата на пехотата. Правило 3. Ако има каквато и да е заплаха от германско превземане, всички установки трябва да бъдат унищожени с подривни заряди. Документацията трябва да се изгори. Всеки персонал, който откаже да изпълни тази заповед, трябва да бъде разстрелян на място. Правило 4. Абсолютна забрана за употреба в близост до зони, където германците може да съберат неексплодирали ракети за анализ. Тези правила не бяха просто предпазни мерки. Те бяха манифестация на сталинистката параноя, която смяташе, че всяка технология може да се открадне, че всяка тайна може да се предаде, че дори собствената ти армия е пълна с шпиони и предатели. Оръжието, което трябваше да спаси Съветския съюз, беше заключено в бюрократичен, параноичен затвор, където секретността беше по-важна от ефективността. Резултатът беше предвидим. През първите седмици на войната, когато германците унищожаваха съветски армии и навлизаха с 20 до 30 км дневно, батериите на Катюша бяха развърнати. Но не можеха да стрелят поради липсата на писмена заповед от достатъчно висш офицер. Офицер, който често беше мъртъв, пленен или откъснат от комуникацията. Капитан Флеров и неговата батерия получиха заповед да стрелят в Орша едва на 10 юли, 19 дни след началото на войната, защото за тези 19 дни никой с достатъчно висок ранг не беше жив или на достатъчна близост, за да подпише необходимата хартия. След залпа в Орша, Флеров незабавно оттегли батерията, както изискваше протоколът. Германците, шокирани от новото оръжие, организираха масивна разузнавателна операция, за да открият какво точно ги е ударило. Военнопленници бяха разпитвани. Неексплодирали ракети бяха търсени обсесивно. Разузнавателни самолети летяха над района, търсейки странни камиони с металични рамки. Те не намериха нищо веществено през юли 1941. Не защото Катюша беше толкова добре скрита, а защото съветската доктрина на абсолютна секретност означаваше, че установките се използваха толкова рядко и толкова предпазливо, че германците не можеха да формират ясна представа за техния капацитет, разгръщане или дори основно функциониране. Това породи интересен парадокс.
Германското разузнаване знаеше, че съветите имат някакво ново ракетно оръжие. Те обаче надценяваха неговата сложност, подценяваха неговата наличност и правилно оцениха неговата ограничена оперативна употреба. Докладите до ОКАШ, Оберкомандо дес Хирес, главното командване на сухопътните войски, през август 1941 описват експериментално съветско ракетно оръжие, вероятно налично в ограничени количества, ефективно психологически, но не точно и тактически второстепенно. Това бе почти точна оценка, но не защото установките бяха неефективни, а защото съветската параноя ги правеше неефективни чрез ограничаване на употребата им. Първата загуба, когато секретността убива собствените ти хора. На 7 октомври 1941 година капитан Иван Флеров и 7-те установки на неговата батерея бяха обкръжени от германски войски близо до Вязма в Смоленска област. Флеров беше изпълнил всичките си заповеди перфектно за 3 месеца. Той беше стрелял само когато е получавал писмена заповед. Беше се оттеглял незабавно след всяка стрелба. Беше поддържал абсолютна секретност. Не беше загубил нито една установка. Сега беше обкръжен в джоб с колапсираща съветска отбрана. Без път за отстъпление, без подкрепа, без изход. Съгласно заповедите си, Флеров трябваше да унищожи всички установки. Той събра екипажа и обясни ситуацията. Установките не трябва да попаднат в германски ръце. Документацията трябва да се изгори. Ракетите трябва да се детонират. Екипажът трябва да се пробие пеша, ако може. Флеров постави подривни заряди на всички 7 установки. Той изгори всички документи. След това, вместо да детонира зарядите и да избяга, той изчака германската атака. Когато германските танкове и пехота навлязоха в позицията, той детонира експлозивите. 7-те БМ-13 установки експлодираха едновременно. Флеров и целият му екипаж загинаха в експлозията. Германците намериха само изкривени парчета метал, толкова деформирани от топлината и експлозиите, че не можеха да реконструират какво точно беше оръжието. Те взеха няколко фрагмента за анализ и продължиха настъплението. Флеров изпълни заповедта си. Катюша остана тайна. Разбира се, това също означаваше, че батерията, която можеше да убие стотици германци за секунди, вместо това уби собствения си екипаж, за да защити бюрократична концепция за секретност, която германците така или иначе щяха да разберат след няколко месеца. На Флеров посмъртно присъдиха звание Герой на Съветския съюз. Официалното описание гласеше: за изключителен героизъм и отдаденост при защита на държавни тайни. Никъде в описанието не се споменаваше, че Флеров беше принуден да избере между предаване на установките и самоубийство с взривове, или че цялата си тактическа доктрина беше структурирана така, че героичната смърт беше единственият позволен изход, когато се изправиш пред врага. Загубата на първата батерия ракетна артилерия в историята на Съветския съюз на практика не промени нищо в оперативната употреба на останалите установки. Правилата останаха същите. Секретността остана абсолютна. Употребата остана ограничена до конкретни писмени заповеди от висши командири. Параноята наделя над тактическата реалност. През това време германците продължиха напредването към Москва, убивайки милиони съветски войници с конвенционални оръжия, артилерия, танкове, самолети, докато Катюша, оръжието, което можеше да промени математиката на битката, седеше неизползвано поради страх от технологично предаване. Германската адаптация. От паника до Небелверфер за 6 месеца германското военно разузнаване може да е имало много дефекти, но бавна адаптация към нови заплахи не беше един от тях. До декември 1941 година. Въпреки съветските усилия за секретност, германците бяха събрали достатъчно информация от разпити на пленници, анализ на звуците от стрелба, наблюдение на дими и огнени следи. И най-важното, от неексплодирали ракети, намерени на бойното поле, че разбраха основния принцип на Катюша. Това не беше комплицирана физика. Ракета с твърдо гориво, монтирана на наклонени направляващи и стреляна в залп за създаване на концентриран огън върху площ. Точността беше ужасна. Индивидуалните ракети се отклоняваха хиляди метри от целта. Но когато изстреляш 112 ракети едновременно към 1 квадратен километър, точността става ирелевантна. Някоя ще попадне.
Първият пълен технически анализ на съветска РС-132 ракета беше завършен от Вафенамт, управление за въоръжение на Вермахта, през януари 1942 година. Инженерите демонтираха неексплодирала ракета, намерена близо до Калинин. Техният доклад беше изненадващо пренебрежителен от техническа гледна точка, но алармиращо точен в стратегическата си оценка. Техническата оценка. Съветската ракета РС-132 представлява примитивна конструкция, използваща нитроглицеринов пропелант, прости направляващи стабилизатори и контактен капсул-детонатор без забавяне. Точността е изключително ниска поради отсъствието на гироскопична стабилизация или корекция на траекторията. Металургията на корпуса е груба по германски стандарти. Целият дизайн предполага масово производство с минимални прецизни компоненти. Стратегическата оценка. Въпреки техническата примитивност, оръжието постига значителен психологически и тактически ефект чрез концентрация на огъня. Залповата стрелба създава моментна огнева плътност, несравнима с конвенционалната артилерия. Препоръчваме незабавна разработка на германски еквивалент. Германците не губиха време да копират принципите. Те вече имаха техническата база. Техните експерименти с ракети през 1930-те години бяха всъщност по-напреднали от съветските в някои аспекти. Това, което им липсваше, беше тактическата концепция за масова залпова стрелба. Сега, след като видяха ефекта на Катюша, те разбраха концепцията. През февруари 1942 година Вафенамт одобри спешна разработка на 15 см Небелверфер 41, шестцевна ракетна установка за залпова стрелба. Небелверфер буквално означава хвъргач на мъгла. Остатък от прикритието, че ракетните установки първоначално бяха дизайнирани за пускане на димна завеса. Това прикритие беше отхвърлено почти незабавно, но името остана. Конструкцията на Небелверфер беше типично немска. Прецизно инженерство, сложна механика, превъзходно изработена, много скъпа. Всяка установка тежеше 540 кг, значително повече от съветския еквивалент, и изискваше специално обучен екипаж. За разлика от импровизираната простота на БМ-13, монтирана на обикновен камион, Небелверфер беше прецизен артилерийски инструмент. Парадоксално, германската прецизност работеше срещу тях. Небелверфер беше превъзходен на БМЦ-13 по всяка техническа характеристика. По-добра точност, по-надежден детонатор, по-стабилна траектория. Но се произвеждаше в микроскопични количества в сравнение с Катюша, защото германската индустрия не можеше да масово произвежда прости оръжия. Всяко парче трябваше да бъде перфектно, всеки компонент трябваше да отговаря на строги стандарти, всеки процес трябваше да бъде документиран и проверен. До декември 1942 година Германия беше произвела приблизително 350 Небелверфер установки. За същия период Съветският съюз произведе над 3000 БМ-13 установки. Разликата не беше в инженерството, беше в философията на производство. Германците искаха качество, съветите искаха количество. Войната отсъди кой подход беше правилният. Освобождение чрез катастрофа. Как поражението принуди промяна превъртната точка за оперативната употреба на Катюша, дойде не чрез рационално преосмислене на доктрината, а чрез пълния колапс на командната структура през лятото и есента на 1930 година. Когато армейските, фронтовите и дори щабните командири бяха мъртви, пленени или откъснати, писмените заповеди станаха невъзможни. Младите офицери, командващи батерии на Катюша, се изправиха пред избор – да умрат, спазвайки протокола, или да нарушат правилата и стрелят. Повечето избраха да нарушат правилата. През септември и октомври 1941 година. Докато германците обкръжаваха огромни съветски части при Киев и Вязма, батериите на Катюша започнаха да стрелят без писмени заповеди, просто защото писмените заповеди бяха невъзможни. Те стреляха, оттегляха се, стреляха отново. Правилото за 15 км отстъпление беше игнор континуи рано. Нямаше 15 км безопасно пространство зад тях. Правилото за унищожаване на установките при заплаха от превземане беше все още в сила теоретично,
но на практика командирите предпочитаха да избягат с установките, отколкото да ги взривят. Централното командване в Москва, борейки се със самото си оцеляване, докато германците се приближаваха до предградията на столицата, нямаше време, ресурси или внимание да налага секретни протоколи. Дисциплинарните екипи на НКВД, които обикновено наказваха отклонения от заповедите, бяха или мъртви, или прекалено заети с екзекутиране на паникьори и дезертьори, за да се занимават с артилеристи, които просто стреляха без правилната бюрократична санкция. Резултатът беше неочакван. Употребата на Катюша се утрои между август и ноември 1941 година. Не защото имаше повече установки. Всъщност производството беше прекъснато временно поради евакуацията на фабриките на изток, а защото командирите използваха наличните установки по-агресивно, по-често и с по-малко бюрократични ограничения. Битката за Москва, започнала на 2 октомври 1941 година с германската операция «Тайфун», видя най-интензивната употреба на ракетна артилерия до този момент във войната. Съветските установки бяха позиционирани на ключови направления на германското настъпление – Волоколамското шосе, Можайското направление, Тула, Тук. При отчаяна отбрана на столицата правилата за секретност станаха вторичен приоритет спрямо оцеляването на режима. На 16 ноември 1941 година, във време на съветското контранастъпление при Москва, ракетните батареи изстреляха над 15 000 ракети за един ден, повече от цялата употреба от юли до октомври заедно. Германските части, вече изтощени от седмици атаки в мразовита зима без зимно облекло, подходящи с мазочни масла за техника или адекватни резерви, се сблъскаха с концентриран ракетен огън, който превърна техните позиции в лунен пейзаж. Един германски войник от 106-та пехотна дивизия записа в дневника си на 17 ноември: руските органи на Сталин, така наричаме новото им оръжие поради звука, удариха нашата позиция тази нощ. Първо чухме свистене, после целият хоризонт избухна в огън. Земята се разтърси. Хората изчезнаха. Нашият бункер се срути. Когато се изкопахме, външният свят изглеждаше като повърхността на луната. Няма дървета, няма сгради, само кратери и части от тела. Не мога да опиша звука. Някои момчета полудяха от него. Психологическият ефект на Катюша беше непропорционален на действителните и военни жертви. Залповата стрелба създаваше специфичен свистящ звук, поющи снаряд или пееща ракета, който се чуваше секунди преди удара и предизвикваше панически страх у германските войници. Те не можеха да предвидят къде ще попаднат ракетите, не можеха да се окопаят ефективно срещу толкова широк обстрел, не можеха да отговорят с контрабатарийна стрелба, защото съветските установки се оттегляха незабавно. Германците започнаха да наричат оръжието Сталин Оргел, орган на Сталин, поради звука на залпа, който наподобяваше музикален инструмент, свирещ зловещо в нощта. Съветските войници го нарекоха Катюша, по популярна военна песен за девойка, чакаща любимия си на фронта. Името беше нежно, почти романтично, абсурден контраст с смъртоносността на оръжието. Производствената математика. Как простотата победи прецизността зимата на 1941-1942 година, принуди Съветския съюз да избира между качество и количество за всяко оръжие в арсенала си. За Катюша изборът беше ясен. Максимална простота, максимално производство, минимална прецизност. Инженерите на евакуираните заводи в Урал, Челябинск, Свердловск, Перм получиха инструкции да опростят конструкцията до абсолютния минимум, необходим за функциониране. Всяка стъпка, която изискваше специализирано оборудване, беше премахната. Всяка част, която изискваше прецизна обработка, беше преработена за по-груби толеранси. Всеки процес, който забавяше производството, беше елиминиран. БМ-13 установката от края на 1942 година беше драстично по-проста от версията от 1941 година. Направляващите релси бяха заварени вместо болтирани. Хидравличната система за повдигане беше заменена с механична лостова система. Електрическата система за запалване беше опростена до прост проводник и батерия. Камионите ЗИС-6 бяха заменени с американски Studebaker UST-6 от програмата Lend-Lease,
които бяха по-надежни, но също така идеално подходящи за монтиране на ракетни направляващи без модификации. Резултатът беше, че фабрика, която произвеждаше 50 установки месечно през 1941 година, сега произвеждаше 500 месечно през 1942 година. Десеторно увеличение с почти същия брой работници и машини. Същата философия се прилагаше за самите ракети. АРЕС Тоди-32 от 1942 година беше по-ненадежна, по-неточна и по-склонна на неизбухване от версията от 1931, но се произвеждаше в милиони екземпляри вместо в хиляди. Около 15-20% от ракетите или не експлодираха, или експлодираха преждевременно. Това беше приемливо. Ако изстреляш 100 ракети и 80 експлодират където трябва, все още си доставил повече експлозиви, отколкото цяла артилерийска бригада. Германският подход беше противоположен. Небелверфер оставаше прецизен инструмент. Процентът на провал беше под 2%. Всяка ракета се тестваше индивидуално. Всяка установка минаваше през строг контрол на качеството. Производството обаче оставаше мизерно според съветските стандарти. До средата на 1943 година Съветският съюз беше произвел над 8000 БМ-13 установки и приблизително 12 милиона ракети. Германия беше произвела около 1200 Небелверфер установки и около 2 милиона ракети. Съотношението беше 7:1 в полза на съветите, математика, която никакво техническо превъзходство не можеше да преодолее. Производственото предимство се превърна в тактическо предимство. Съветските командири можеха да използват Катюша разточително, изстрелвайки хиляди ракети в подготовка преди атака, знаейки, че ще има повече ракети утре. Германските командири трябваше да пазят ракетите си, използвайки ги само в критични моменти, защото резервите бяха винаги недостатъчни. Този модел, съветска простота и количество срещу германска сложност и качество, се повтори във всяко оръжие на източния фронт. Ти-34 срещу Тигър, ППШ-41 срещу МП-40, ЗИС-3 срещу ПАК-40. Във всеки случай, германците произведоха технически превъзходно оръжие в недостатъчни количества, докато съветите произведоха достатъчно добро оръжие в огромни количества. Войната се печелеше не от инженерството, а от индустриалния капацитет. Курск, където Катюша намери своята доктрина. Битката при Курск, започнала на 5 юли 1943 година, представляваше кулминацията на еволюцията на съветската ракетна артилерия от секретна експериментална система до интегрален елемент на комбинираните военни операции. До лятото на 1943 година съветската доктрина за употреба на Катюша беше кодифицирана в оперативни наръчници, обучителни програми и тактически директиви, които отразяваха 2 години болезнено научаване чрез опит. Концентрация. Батериите никога не оперираха поединично. Минимумът беше полк, 3 батареи, 84 установки. 1344 ракети за залп. При критични направления биваха концентрирани цели дивизии, над 200 установки, над 3000 ракети едновременно. Координация. Ракетната артилерия се използваше в комбинация с конвенционална артилерия, авиация и танкови атаки. Типичната подготвителна барада преди атака включваше: първа фаза – конвенционална артилерия за унищожение на идентифицирани укрепления – 30 минути. Втора фаза – залпова ракетна стрелба за сатуриране на площ и прекъсване на комуникации – 15 минути. Трета фаза – повторна артилерийска стрелба за довършване – 15 минути. Четвърта фаза – атака на пехота и танкове под прикритието на подвижна артилерийска барада мобилност. Установките се оттегляха незабавно след стрелба, не заради секретност вече, а заради оцеляване. Германските контрабатарийни радари можеха да засекат траекторията на ракетите и да насочат артилерия към стартовите позиции за минути. Установките, които оставаха на позиция повече от 10 минути след залп, имаха средна продължителност на живот от часове. Маскировка. Въпреки че крайната секретност беше изоставена, камуфлажът оставаше критичен. Установките се съхраняваха в гори, под маскировъчни мрежи, разпръснати на стотици метри една от друга. Концентрацията ставаше само непосредствено преди стрелба.
При Курск съветската армия концентрира безпрецедентна огнева мощ по германските настъпателни позиции. Червената армия знаеше за германските планове седмици предварително благодарение на разузнаването, както човешко, така и електронно. Съветското командване решило да остане в отбрана. Да изтоща германските бронирани части в дълбоко ешелонирана отбрана, след което да контранастъпи. На 5 юли 1943 година, часове преди планираното германско настъпление, съветската артилерия открила превантивна барада по концентрираните германски позиции. Над 3000 артилерийски оръдия и над 600 установки на «Катюша» изстреляли подготвителна барада, която дезорганизирала германските подготовки, унищожила командни пунктове, прекъснала комуникации и забавила настъплението с часове. Ефектът не беше да спре настъплението. Германските войски бяха прекалено опитни и прекалено добре организирани, за да бъдат спрени от артилерийска барада. Но беше достатъчен, за да наруши времевата координация, да причини загуби преди започване на битката и да принуди германските командири да импровизират вместо да изпълняват предварително планирани операции. През следващите дни, докато германските танкови клинове пробиваха навътре в съветските отбранителни позиции, «Катюша» играеше роля на мобилна контраатакна система. Съветските командири използваха ракетните батереи да сатурират зони, където германските танкове и пехота се концентрираха за атаки. Концентрирана ракетна барада по 100 до 200 танка в открито пространство не можеше да унищожи танковете директно. Брониране беше прекалено силно. Но можеше да убие пехотата около танковете, да унищожи незащитените камиони с снабдяване, да прекъсне радиокомуникациите чрез експлозиите, да накара танковите екипажи да затворят люковете и да загубят визуален контакт с околността. На 12 юли, при Прохоровка, най-известната танкова битка на източния фронт, съветските ракетни части изстреляли над 15 000 ракети в рамките на 3 часа. Тази огнева концентрация, комбинирана с масирана танкова контраатака, превърна германското настъпление в кървав пад. Германските танкови части, въпреки техническото си превъзходство, Тигри и Пантери срещу Т-34, не можаха да постигнат пробив поради комбинираната съветска отбрана. Битката при Курск беше последната голяма германска офанзива на източния фронт. След нея инициативата премина окончателно към Червената армия. «Катюша» беше фактор, не решаващ сам по себе си, но критичен компонент в системата от системи, която спря и след това унищожи най-мощната военна машина на Европа. Крайната ирония – от тайна до сувенир. До 1944-1945 година «Катюша» беше толкова обичайна на източния фронт, че престана да бъде новост дори за германците. Всяка съветска офанзива започваше с ракетна барада. Всяка германска отбранителна позиция очакваше ракети. Оръжието, което Сталин беше държал под такава секретност през 1971 година, че офицерите предпочитаха самоубийство пред предаване, сега се възприемаше като рутинен елемент на съветския огънен арсенал. Германците отдавна бяха анализирали, копирали и разбрали всеки технически аспект. Техните собствени Небелверфер и по-късните Вурфрамен 40 рамкови хвъргачи, монтирани на СДКФЗ 251 бронетранспортьори, използваха идентични принципи. Техническото предимство, ако някога е съществувало, беше неутрализирано. Това, което германците не можаха да копират, беше индустриалния капацитет. Съветският съюз произвеждаше ракетни установки и ракети в обеми, които германската икономика, изтощена от 3-годишна война на 2 фронта, бомбардирана от западните съюзници, отрязана от критични суровини, не можеше да достигне. До края на войната Съветският съюз беше произвел над 10 000 БМ-13 установки, 132 над 1800 БМ-8 установки, 82 по-леки версии, над 600 БМ-31 установки, 300 мм тежки версии за щурм на укрепления, над 30 милиона ракети от всички калибри. За сравнение, Германия беше произвела около 5500 ракетни установки от всички типове и приблизително 7 милиона ракети. Съотношението 5:1 в полза на СДСР обясняваше защо съветските офанзиви започваха с огнени ураган от хиляди ракети, докато германските контраатаки разчитаха предимно на конвенционална артилерия. В финалните битки, щурмът на Будапеща, обсадата на Кьонигсберг,
Битката за Берлин, Катюша, играеше роля на урбанен разрушител. Залповите системи се използваха да сатурират цели градски квартали преди щурм, да унищожават укрепени сгради, да принуждават защитниците да се укриват в мазета, докато съветската пехота настъпваше. В Берлин през април 1945 година съветските ракетни части изстреляли над половин милион ракети в рамките на 7 на 10 дни. Градът, вече разрушен от англо-американски бомбардировки, беше допълнително превърнат в руини от комбинацията артилерия, ракети и щурмови атаки. Германските защитници, състоящи се предимно от деца от Хитлер-Югент и старци от Фолкштурм, можеха да направят малко срещу материална надмощие, която беше 10 към 1 във всяко отношение. На 2 май 1945 година, когато Берлин капитулира, съветските войници грабиха Катюша установки като фон за победни снимки. Оръжието, което капитан Флеров беше убил себе си, за да защити през октомври 1941 година, сега беше толкова обичайно, че се използваше като декорация за туристически снимки. Установките бяха покрити с надписи «До Берлин», «Отмъщение за Сталинград», «За родината». Никой не мислеше за секретност. Войната беше спечелена. Наследството, уроците, които никой не научи, историята на Катюша, предлага уроци, които военните организации са упорито игнорирали в продължение на десетилетия след войната. Урок първи. Секретността може да саботира ефективността. Съветската обсесия за секретност около Катюша през 1941-1942 година активно намали ефективността на оръжието в критичен период, когато то можеше да промени изхода на битки. Ограниченията върху употребата, изискването за висши писмени разрешения, заповедите за унищожаване при заплаха означаваха, че установките бяха неизползвани или недостатъчно използвани точно когато бяха най-необходими. Този урок беше напълно игнориран. По време на Студената война и САЩ и СССР държаха огромни количества оръжия под такава секретност, че оперативната ефективност беше компрометирана. Ядрените кодове, процедури за стартиране, дори съществуването на определени системи беше толкова класифицирано, че командирите не можеха да планират реалистично или да тренират ефективно. Урок 2. Простотата надделява над сложността при масово производство. БМ-13 беше примитивно оръжие по германски стандарти. То обаче беше оръжие, което съветската индустрия можеше да произвежда в огромни количества с минимални ресурси. Небелверфер беше инженерен шедьовър, но военна второстепенност поради ограниченото производство. Този урок също беше игнориран. Съвременните военни системи, изтребители, танкове, кораби са станали толкова сложни и скъпи, че се произвеждат в числа, неадекватни за продължителен конфликт. F-35 изтребителят струва над $100 милиона. Танк М1 Abrams струва над 9 милиона. Разрушител клас Арлик Бърк струва над 2 милиарда. Индустриалният капацитет да се заменят загубите в мащабна война просто не съществува. Урок 3. Количеството има свое собствено качество. Сталиновата фраза «Количеството има свое собствено качество» беше демонстрирана перфектно от Катюша. Индивидуалната ракета беше неточна, ненадеждна и примитивна. 1000 ракети едновременно бяха унищожителни, независимо от техническите недостатъци. Съвременните военни доктрини са забравили това. Фокусът е върху прецизни оръжия, крилати ракети, водени бомби, дронове с лазерно насочване, които струват стотици хиляди или милиони долара на бройка. През войната в Украйна, започнала през 2022 година, стана очевидно, че запасите от скъпи прецизни оръжия се изчерпват за седмици или месеци, след което войната се връща към артилерия и глупави ракети, точно както през 1941-1945 година. Урок 4. Психологическият ефект може да надвиши физическото разрушение. Катюша убиваше по-малко германци на ракета, отколкото конвенционалната артилерия на снаряд. Психологическият й ефект обаче беше несравнимо по-голям. Звукът, визуалният ефект, невъзможността да предвидиш къде ще падне следващата ракета, създаваха панически страх, който влияеше на бойния дух далеч повече от действителните жертви. Съвременните военни планировки игнорират психологическите фактори или ги третират като второстепенни.
Планирането се фокусира върху унищожени цели и процент попадения, без да отчита как оръжието влияе на противниковото желание да продължи борбата. Заключение. Цената на параноята. Когато войната приключи на 9 май 1945 година, статистиката разказа истинската история на Катюша. 1941-1942, 5 батреи, строга секретност, минимална употреба, шак, минимално влияние. 1943-1945, 10 000 плюс установки, свободна употреба, масова употреба, шоки и решаващо влияние. Капитан Иван Флеров умря на 7 октомври 1941 година, взривявайки собствените си установки, за да запази тайна, която германците разкриха за месеци. Неговата жертва беше героична и абсолютно безсмислена, перфектна метафора за сталинистката военна доктрина. До 1943 година, когато секретността най-накрая се оказа невъзможна за поддържане, Катюша стана точно това, което трябваше да бъде от самото начало. Масово произведено, широко употребявано, тактически интегрирано оръжие, което използваше простота и количество, за да компенсира липсата на прецизност. Германците създадоха по-добро оръжие, Небелверфер. Съветите създадоха повече оръжия. В тотална война на износване, количеството победи качеството. Епилог. Днес туристи в руски военни музеи правят селфита пред ръждясали БМ-13 установки. Табелите описват славното съветско оръжие, което помогна да се спечели войната. Не споменават Флеров, който се самоуби за секретност, която изчезна за година. Не споменават командирите, които не можеха да стрелят без писмена заповед, докато войниците им умираха. Не споменават параноята, която превърна революционно оръжие в бюрократичен заложник. Виждат ракети. Не виждат иронията. Катюша спечели войната въпреки Сталин, не благодарение нему. Свистящите ракети, които немците нарекоха орган на Сталин, носят името на тиран, но победата беше на инженерите, които я проектираха достатъчно проста да се масово произвежда, и на командирите, които имаха смелостта да игнорират правилата, когато правилата ставаха самоубийствени. Това е истинският урок. Във война простотата побеждава сложността, количеството побеждава качеството, а здравият разум трябва да победи параноята, ако системата го позволява. Съветската система едва го позволи. Победата дойде въпреки системата, не благодарение на нея. Ракетите свистяха. Експлозивите експлодираха. Германците умираха. И през цялото време най-голямата заплаха за Катюша не беше вражеската разузнавателна служба. Беше Сталин.